И здравейте, Нагоза. Аз съм от град Белене. Аз съм Янис от град Белене. Така. Хм. Мара. И така, дами и господа, Аз съм Сами от град Белене. и той няма да играе, само искаше да го каже това. Само аз се играе, Янис се играе. Дами и господа, не съм напълнил и съм тръгнал да сея. Не ме едем по това, ама ще трябва. Да не беше бъгано, щях да играя. Повече ще да правя такива, ама малко ме е бъгано. Зато и не правя. И ако чухте някакъв звук, майка ми не разбира от дома, да ти кажат. Аре, кьорава се ялка. Оф. Аз съм се объркал целият. Той е култиватор. Ще аз исках сега, като ми дай култиватор. Защото първо тук са и първото е култиватор, поле за сеялки. Аз мога да разпи. Не искам. Почти и да става, не го искам. Нига. Скъпана. Йо, да смол пари струва. Майчице. Не. Но тая мога. Поне малко по-хубава е, нали? И пак ако чухте някакъв звук, таз майка ма нерви тука. И кахо, яка факел. Конективит. О, чакай, забрах едно нещо. Тик. Ха. По-яко е. Вири, баре сурвера, къде шишишва. Хайде да е.
ятрай. И така, цигилчета. Цигилчета. Така, даваме назад да закачиме. Са побъгано ли? Да. Не е толкова. Де съм бил? Тя гледа си ялката. Конективи. Ое, мога да я закача. Не ми се прави на глупък. О, лайко. О, не. Яко. Тая седялка е яка. Нито едно. О. Жито ще сея. Другите ги знам, не ми трябват. Само от Х не мога да разбера какво се прави. И така, ако чухте бъра, сами чедъра. Бъра. О, дами и господа, ако чуете някакъв звук, запомнете, майка ми много ме нервира. Още малко са изритам задника. Така. Джики-джики-чан, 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 джики-джики-чан. И дами и господа, моите дами и господа ги уважавам. И до този епизод, айде чао, до нови срещи!